3 дни го дребна с големия кухненски нож. Падай бе, гаден добитък, от тебе ще стане чудесен студентски бифтейк. Ще минат години, аз ректор ще стана, елате ме вижте тогава. Ще имам паризи и къща голяма, но покрива пълна съня. О Боже, а утре на изпит студентската съвест как вреда в сърцето дълбай. Господи, как ще развия 40 въпроса на дръжен билет от трамвай. Ще минат години, аз ректор ще стана, елате ме вижте тогас. Ще има магизи и къща голяма, до покрива пълна съморяк. С черно